Невролог и детски невролог. Представяме ви с най-голямо удоволствие доцент доктор Галина Гергелчева, доктор на медицинските науки. Доцент доктор Гергелчева ще провежда прегледи и консултации за деца и възрастни в Diamond Clinic, град Хасково. През 2022 година доцент доктор Гергелчева е носител на престижната награда Лекар на годината, като зад гърба си има над 25 години опит. Доцент доктор Галина Гергелчева е специалист с дълбоки познания и практика в лечението на съдови заболявания и исхемичен мозъчен инсулт, наследствени и дегенеративни заболявания на централната и периферната нервна система, редки болести и невромускулни заболявания и въвеждането на стандарти за грижи при тях. През 2015 година клиниката, ръководена от доцентката, получава международно признание – Златната награда на Европейската организация против инсултите. Не пропускайте възможността да се консултирате с един от водещите специалисти в България, като запазите своя час за преглед на номер 0878 200 267.